Здравейте отново от мен, Нана. Мисля, че това е около 17 000-ния път, в който започвам това видео и постоянно го обърквам, затова ще се опитам максимално бързо и максимално кратко да обясня за какво искам да ви покажа днес. Може би повечето от вас са се сблъскали с много неприятния проблем да не може да отпечатате надпис, който е на дървена блокче или такова на червена гума, което трябва да използвате с акрилното си блокче на точното място, на което искате. Днес ще ви покажа един много лесен начин да се справите точно с този проблем. Надявам се да ви е от полза. За целта ви е необходимо да си пригодите каквото и да намерите вкъщи. Може да бъде малка рамка от снимка, просто ъгъл. Трябва ви един прав ъгъл. Аз съм, както виждате, съм използвала лего купчетата на детето. Разбира се, такива стан позиционери се продават в повечето крафта и хоби магазини, но според мен абсолютно не се заслужават парите, тъй като може съвсем спокойно да преводите каквото и да е било от много неща, които може да намерите вкъщи. Другото нещо, което ви е необходимо, е малко парче ацетат. Разбира се, вашия печат, който желаете да използвате. Аз ще покажа първо с този мъничък печат на по-голямо акрилно блокче. И вашето мастило. Желателно е да използвате перманентно мастило на ацетата, тъй като няма да се размаже, докато се опитвате да прецените къде искате после да го бъде надписа. За целта, както казах, нагласяте си позиционера, плътно прилепвате ацетатното парче, което имате, и с блокчето, в този случай акрилното блокче, просто отпечатвате плътно до стените на позиционера. Така получавате на парченцето си от ацетат надписа. Това е абсолютно, където Добре, това изречение го пропускам, защото няма да почвам на видеото наново заради нещо такова. Да, мисля, че всички разбрах. Значи, искам този Keep Cozy надпис да го сложа някъде наблизо до това сладко симпатично човече на този печатен стъпендус от 2007 година, ако не се лъжа. Както и да е. Искам да сложа този печат, може би ето тук този надпис. По принцип би ми било много трудно, ако просто реша да го отпечатам директно. Най-вероятно ще го изкривя и няма да съм доволна от резултата. За целта слагате си хартията, с която искате да използвате. Аз ще махна долната, понеже става много напластено. Слагате хартията, или надписа, или печата, който искате да използвате на масата или където работите. Днес въобще не съм в кондиция да говоря. Както и да е. Вземете си лего позиционера и с това ацетатно парче решавате къде точно искате да поставите надписа. Дали долу, дали горе, дали няма значение. Ето, според мен тук, аз искам да го поставя моя тук. Просто си го нагласям с ацетатното листче и много внимателно нагласям позиционера точно на същото място. Само, че трябва да е от тази страна. Понеже от тази страна ми идва блокчето. Ето така. След това махам ацетата и просто, без да местя позиционера, отпечатвам отново. По същия начин. Така имам моето Keep Cozy, точно където го искам. Това е много лесно, е много умно и трябва да се признае, че не е моя идеята. Аз всъщност го видях преди доста време вече в един друг блог, бях изключително очарована. Ето, например, искам да сложа надпис отстрани, понеже тази картинка, това е печат на Шугарнели, е много правоъгълна, как да я нарека, и искам да има малко повече елементи на самата основа, не просто едно дълго момиченце.
Затова искам да сложа един надпис отстрани. Най-подходящото, което намерих в моята колекция е този True Friends Last. Тъй като е прекалено дълъг и със сигурност не искам тази думичка last да присъства някъде. Най-лесният начин да я прикрия е да използвам принципа на отпечатването на конкретното място с този позиционер. Просто ще сложа малко двойно залепващо тикс отгоре върху самата думичка, така наречената маскинг техника, за която може би ще си поговорим някой ден. Хубаво е, когато използвате печати, отпечатване или каквото и да е било. Всъщност хубаво е за всичко да използвате, да свикнете да използвате дъската си, която имате. Много е лесно да се нагласите нещата на нея, винаги няма да се разместват или винаги ще може да се прави. Аз, понеже съм малко обсебена от правилно подредени, нарязани и сложени неща, въпреки че не винаги ми се получава, разбира се. Следващото, което ще направя, както казах, ще взема моя позиционер и ацетатното парче, което загубих. Ето и ацетатното парче. Така няма значение как точно ще го сложа. Важното е да ми съвпада идеално с ъгъла. След това ще сложа мастило на печата, само на частта, която искам. Не забравяйте да махнете тиксото, след като отпечатате, защото иначе ще остане там, където ни трябва. Ще остане маска. Ето това е надписа, който направих и който успях да размажа дори. Да, така мисля, че се вижда най-добре. Както и да е, това е достатъчно, не е нужно да е перфектно, просто е достатъчно, за да видите къде точно искате да сложите надпис. Аз искам да го поставя точно тук отстрани, като флонгата на F минава под ръката и е между коляното и ръчичката на момиченцето. Нещо такова да се получи. Слагам се позиционера, като плътно го прилепям до ацетата, без да го местя. Залепвам отново двойно залепващото тиксо, за да скрия думичката, която не искам. Слагам мастило на печата и отпечатвам по същия начин. Аз мисля, че леко го преместих. И съответно забравих да махна двойно залепващото тиксо. И това е нещо, което казва, че не трябва трябва много да внимавате, защото ефектът, който се получава, не е много приятен и ще трябва да започнете всичко наново. И тъй като аз почти съм на края на това видео, не смятам да го започна наново, само заради тази грешка. Всъщност ето проба грешка, както казахме, е най-добрият учител. Абсолютно няма спор за това. Така, искам да кажа, че не е нужно после да изхвърлите тези ацетатни листчета, на които правите. Просто може да ги изчистите, ако нямате такъв разтвор за чистене на перманентни мастила, без проблем. Обикновено окочистител върши същата работа. Просто изчиствате и запазвате за следващия път. Най-хубавото е, че може да се напечатате няколко надписа, ако не сте сигурен какво точно искате да използвате. И без да се налага да отпечатате, просто го налагате, тъй като ще стои прозрачно. Просто го налагате към картинката, която искате и виждате как стои и дали ви харесва от начина, по който стои. Това е за сега. Съжалявам, че толкова стана объркано това видео, но просто наистина не мога да го започна за 1238 път. Bye bye!